Здравейте! Ивелин се казвам, от Ботевград. През 2022 година се наложи да ми бъдат извадени част от зъбите на горната челюст и аз реших да потърся консултация с имплантолог. Направих едно собствено проучване в Google и се свързах с доктор Вълев в София. Това, което ме впечатли, беше, че много хубаво беше обяснено в самия сайт предимствата на имплантите и по-точно на тричастовите импланти. След това направих връзка с доктор Вълев, посетих клиниката, бях прегледан напълно безплатно, бяха ми дадени насоки, оферта и аз приех офертата. Първия път през 2023 година бяха ми премахнати всичките горни зъби, бяха поставени импланти. След интервенцията, вечерта доктор Вълев се обади да ме пита всичко ли е наред. Да, наистина всичко беше наред. Много бързо се възстанових след интервенцията и вече след 4-5 дни вече имах временни зъби, които паснаха все едно, че са моите, изобщо нямаше някаква разлика от предишните ми зъби. Следващата година реших да сложа импланти на долната челюст. Повторихме процедурата, също много добре и много лесно мина процедурата. Чувствам се много добре, въобще нямам никакви проблеми. На 6 месеца задължително идвам на преглед в клиниката на доктор Вълев. Препоръчал съм клиниката на всички мои познати и приятели. И искам да благодаря тук на доктор Вълев и на неговия екип за професионализма и за вниманието, с което бяха извършени всички интервенции.